Със всяко пускане на чешмата не наливаш вода. Наливаш течен камък, варовикът, тихият убиец на твоята кухня. Всеки месец нова кана за вода. Всяка година нова кафемашина. Знаеш ли защо? Проблемът не е в марките, които купуваш, а в твърдата вода от чешмата. Докато водата се загрява, невидимите минерални иони се отделят и се впиват в метала. Слой след слой. Те образуват задушаваща кора, която унищожава нагревателите отвътре и ги кара да работят двойно по-трудно. И ти плащаш цената. С скъпи ремонти, с подмяна на части и с по-високи сметки за ток. Спри да хвърляш парите си на вятъра. Има по-умен начин. Запознай се с Aquaphor Morion. Това е професионална система за обратна осмоза, която изкоренява проблема още при самия източник. Премахва варовика на 100%. Хлор, нитрати, тежки метали и бактерии изчезват завинаги. А водата се реминерализира с магнезий и калций. За перфектен вкус и отлично здраве. Резултатът? Твоята кана за вода блести. Кафемашината прави перфектно еспресо. Тенджерите ти нямат бяла коричка по дъното. Спестяваш стотици евро от ремонти. Защитаваш инвестициите си и пиеш кристално чиста вода. Aquaphor Morion и уредите ви ще ви благодарят.